Дадох 1000 евро за кукла. Хора, това е най-скъпата ми кукла, която някога съм си купувал. Лимитирана 17-инчова кукла на Ариел от Дисни магазина по случай 30 години Малката русалка. Тази кукла е излезнала през 2019 година и се е продала още на първия ден. И от тогава до ден днешен цените само растат. В eBay Франция дори цената е 1800 евро, намалена от 2000 евро. Иначе по принцип в Германия се е продала наскоро за 1200 евро. Отделно може да се закупите от Америка, но там с ДДС и доставка ви излиза пак между 1200 и 1300 евро. В долари не знам точно колко беше, ще ви излъжа, тук нещо ми стърчи. Е така да си го правя. Та, както и да е, това ми е мечтаната кукла на Ариел, наистина изключително красива и сега ще ви я покажа отблизо. Ето я тази красавица отблизо. Не е ли очарователна? Отгоре пише Дисни Малката русалка 30 години anniversary, т.е. 30 годишнината от създаване на анимацията The Little Mermaid. Погледнете колко е красива. Ние правихме една кукла с Ралица Пулип, горе-долу по същата кукла. Тази ни беше нещо като шаблон. Но, съжаление, тази кукла Пулип я продадох, заедно с маскарадната Рапунцел и заедно с Ариел с лилавата рокля, за да мога да си позволя това бижу, от което има само 5500 бройки в света. Ето може да видите как ласти със светлината кутията и отразява всички цветове на дъгата. Цвят Аурора се води и тук има една нарисувана много сладка малка морска звездичка. Ето хора и гърба на кутията, отново пише Дисни Малката русалка 30 години anniversary, пише някакви неща свързани с куклата, как Дисни Store е много горд да представят тази лимитирана кукла на Дисни, по случай 30 години Малката русалка, и тук отдолу в малък шрифт пише, че сертификат за автентичност и стойка са включени в комплекта, като на мен ми се падна бройка 3595 от 5500 света. Не е ли очарователна? Напишете долу в коментарите дали бихте дали 1000 евро за тази кукла Ариел. Чао и до нови срещи! И разбира се, искам да ви покажа моята кукла Ариел със селска рокля от 2024 година. Отново е като тази 17-инчова. Но тъй като е по-нова, успях да си я взема от Дисни магазина. Тогава все още Дисни доставяха до България. На цена от 320 лева беше куклата с безплатна доставка при това. А тази ти е 2 бона, брат ми. Разликата е огромна, но и двете са много красиви и много се радвам, че ги имам в колекцията си.